Добре дошли в нашата надпревара Shopping Dog Slay. Нечовешко, скоростно шопинг изживяване. Нека ви запозная с нашите участници днес. Това са екип Домино и Асен и екип Асен и Домино. Да не губим повече време, а да започваме. Готови? Старт! Правилата са прости. Съберете шопинг листа възможно най-бързо, докато сте с вашият нечовек на повод. Вижте, в този момент става вероятно обрат. Домино и Асен ги изпревариха и имаме победител! Домино и Асен печелят това състезание. Приятели, не забравяйте, важно е участието. За всички ще има награди. За някои купи, а за други купи пълни с храна.